Ако години наред се опитваш да влезеш в по-добра форма и да се отървеш от излишните килограми, пробвал си диети и хранителни режими, които обаче така и нямат ефект, днес ще споделя с теб 5 причини защо не можеш да отслабнеш, които не са директно свързани с хранене и тренировки. Ако искаш да разбереш къде точно бъркаш и какво трябва да промениш, то непременно остани с това видео и да започваме. Преди да се гмурнем в 5-те причини защо не можеш да отслабнеш, които, както казах, не са директно свързани с начина ти на трениране и начина ти на хранене, е много важно да отбележим, че генерално правилото за отслабване е следното. Ако искаш да свалиш килограми, то ти трябва да се намираш в калориен дефицит. Чували сме го милион пъти, за тези от вас, които го чуват за първи път, важно е да го знаете. Калориен дефицит означава да се намираш в дефицит на приета енергия, т.е. да приемаш по-малко енергия и да изразходваш повече, така организмът ти се намира в дефицит на енергия. Това е генералното правило, обаче, както знаем, теорията е едно, практиката е съвсем друго. Има неща, които правим в нашето ежедневие, които не са директно свързани с това какво и колко ядем или как точно тренираме и колко точно тренираме, които влияят на начина, по който изглеждаме и на това дали ще бъдем с 10 кг отгоре или ще бъдем с 2 кг отгоре. Това дали ще изберем да лежим на дивана или ще се разходим навън или ще отидем да тренираме в залата. Има неща, които се случват на подсъзнателно ниво. Ние не ги осъзнаваме, но те ни влияят. И днес ще се фокусираме малко върху психологията на отслабването, психологията, която стои зад влизането в форма. Много пъти съм казвала, в фитнеса, както във всяка друга сфера, има много повече психология, отколкото си мислим. Нещата, за които ще поговорим днес, няма да ги чуете често от фитнес коучове, защото повечето от нас се фокусират естествено върху броя на калории, върху макроси, върху това как точно тренираш. Не казвам, че тези неща не са важни. Те са важни, но има други неща, които правим в нашето ежедневие, които ни влияят и които също трябва да променим, ако искаме дългосрочно да влезем във форма. И смятам, че това са неща, които можеш да промениш още от днес. Сега най-вероятно ще те шокирам, но причина номер едно да не можеш да отслабнеш и да влезеш в по-добра форма е, че нямаш нужда от това. Ще го повторя пак, за да си сигурен, че си ме чул правилно. Нямаш нужда от това. Или по-скоро нямаш нужда точно от това в този момент. Сега, гледаш това видео, така че най-вероятно си мислиш, че ти имаш нужда да отслабнеш. Ще мога да поспоря, много жени смятат, че трябва да свалят килограми, въпреки че всъщност това, от което се нуждаят, е да покачат мускулна маса, т.е. да достигнат този ефект на стегнато и оформено тяло, към което се стремят, но това е тема за отделно видео. Това, което имам предвид под фразата не се нуждаеш от това, не се нуждаеш да отслабнеш, не се нуждаеш да влезеш в по-добра форма, е, че най-вероятно има друг проблем, пред който си изправен и който най-вероятно не можеш да разрешиш и затова насочваш вниманието си към твоето тяло. Неведнъж ни се е случвало в моменти, в които така са най-трудни за нас, да кажем, предстои ти нещо ново, неочаквано, страх те е отдадено нещо или ти се е случило нещо ново, да кажем, трябва да се преместиш да живееш в друг град, или ти предстои да започнеш университет, или ти предстои развод. В такива моменти, когато ние не можем да контролираме обстоятелствата, нещата просто ни се случват без ние да можем да осъществим пряк контрол върху тях, ние можем да се ориентираме и фокусираме върху нещо, което можем да контролираме или смятаме, че можем да контролираме. Най-често това е нашето тегло и нашето тяло. Започваме да се фиксираме, да се фокусираме върху това да влезем в по-добра форма, да изглеждаме по-добре, числото на кантара да е по-ниско, изобщо да се случи някаква промяна, за да докажем на себе си, че ние контролираме положението. Има немалко изследвания, които доказват, че много хора започват нова диета или нов хранителен режим или нещо ново свързано с тяхната външна и физическа промяна, когато се намират в някаква житейска криза. От тази гледна точка, може би нямаш нужда точно това в момента, може и да имаш, но седни и преразгледай живота си. Къде се намираш в момента, какво ти се случва, щастлив ли си, доволен ли си, има ли нещо, което те измъчва, има ли нещо, което ти влияе негативно. Ако намериш, че има нещо такова в твоя живот, то непременно обърни внимание на него, защото колкото и да се фокусираш върху тялото си, върху това да отслабнеш, всички тези стресови фактори ще продължат да ти влияят и дори да постигнеш някакъв положителен резултат краткосрочно, тези стресови фактори ще продължават да влияят и така ти реално в даден момент ще се върнеш обратно от стартова позиция. Причина номер две, поради която не можеш да отслабнеш и да влезеш в по-добра форма, която няма директно връзка с храненето и тренировките, е това,
че не променяш своята среда. Думата среда на английски се превежда habitat, което има доста общо с думата habit. Habitat е среда, habit е навик. Тоест, ако искаме да променим нашите навици на хранене, на движение, ние трябва да променим и нашата среда. И много често хората в желанието си да променят себе си, те пропускат този дребен, но много важен детайл. Какво имам предвид под промяна на средата? Ами на първо място, наистина да промениш средата, която те заобикаля, твоят дом. От това какво държиш на масата, до това какво има в твоя хладилник или с какви хора се заобграждаш. Да кажем, ти искаш да отслабнеш, поставила си за цел да не държиш нищо сладко вкъщи, защото те изкушава, в същото време обаче твоя приятел седи на дивана и ближе сладолет, докато ти ръфаш някакви броколи, няма как да стане. Тук не казвам, нали, че трябва да смениш приятеля си, но просто твоята среда да е достатъчно ангажирана в твоята промяна и да те подкрепя. Затова, преди да започна работа с нова клиентка, винаги питам, колко подкрепяща смяташ, че е твоята среда? И ако отговорът е, кажем, по скалата от 1 до 10, отговорът е 1, 2, 3, 4, 5, това е доста притеснително, защото знам, че каквито и нови методи на работа да наложим, методи на хранене и така нататък, най-вероятно в даден момент средата ще влияе негативно на този човек, на моята клиентка, и това ще я спре да прогресира и да продължава да работи над себе си. И сега ще ви дам един бърз пример за това как средата наистина може да ви повлияе. Работах с една клиентка преди известно време и докато разговаряхме, опитвах се да разбера как точно се храни. За мен винаги е интересно не само колко и какво ядеш, но и как, самият процес. Сядаш ли някъде, бързаш ли, на крак ли се храниш, използваш ли нож и вилица. И всъщност разбрах, че тя се храни на дивана. Тя няма маса и стол, на който да седне и да се нахрани, и с приятеля й ядат пред телевизора на дивана. По принцип няма нищо лошо и аз го правя понякога, но е доказано, че когато ядеш пред телевизора на дивана, първо твоят мозък не може да разграничи кога е време за вечеря и кога е време за всички останали активности и реално ти смесваш храненето с всички там твои останали активности. А е хубаво да имаме някаква рамка на хранене. Да знаем, сега сядаме да обядваме, после сядаме да вечеряме, а не да грискаш и да хапваш, когато на теб ти падне. Това е едната причина. Другата причина, защо не трябва да се храним на дивана пред телевизора, е, че не усещаме колко всъщност храна приемаме. И тя съответно, всъщност тогава я накара да си купи маса, да си купи столове, направиха го и това доведе до положителни промени в начина и на хранене. Само това дребно нещо, да си купиш маса и стол. Така че определено не трябва да пренебрегваме нашата среда, тя изключително много ни влияе. Трета причина защо не можеш да отслабнеш и да влезеш в по-добра форма, това е най-вероятно защото си изцяло фокусиран върху числото, което виждаш на кантара. Преди известно време, преди няколко седмици всъщност, споделих едно видео, в което ви показвам как точно да използвате кантара, така че числото, което виждате, да знаете дали е вашето реално число, т.е. вашите реални килограми, и да не позволявате повече на кантара да определя вашето емоционално състояние. Ако не сте гледали това видео, цъкнете тук, изгледайте го и се върнете обратно, за да продължите с това видео. Важно е да знаем, че числото на кантара варира. Сутрин тежим по-малко, вечер тежим повече. И това е съвсем нормално и е нещо, с което трябва да свикнем и трябва да знаем. Но има нещо друго. Има хора, които поради някаква причина си залагат някакво число. Те си казват, аз трябва да съм точно толкова килограми. Те даже не знаят защо. Може би защото преди време са тежали толкова и са се чувствали добре. Примерно, работя сега с една клиентка и по време на нашия опознавателен разговор аз я попитах какви са нейните цели. И една от нейните цели е да е 52 кг. И ми беше интересно как е решила, че трябва да бъде 52 кг, как ги е изчислила. И тя всъщност не знаеше какво да ми отговори. Когато вземаме такова решение, хубаво е да знаем защо, нали, сме си определили тези килограми. Защото това, което имаме в нашата глава, може да не съответства с нуждите и с възможностите на нашето тяло. Тоест, ти може да си мислиш, че трябва да си 52, но оптималните килограми за теб не са 55. Под оптимални имам предвид килограмите, на които тялото ти работи най-добре. Цялата система от функционалности се случват по най-хармоничния начин и ти се чувстваш най-добре.
За много хора това е проблем. Не дейте да си фиксирате някакво число в главата. Оставете тялото си да си свърши работата. Вие се погрижете върху по-важните неща, които са: ще тренирате ли, как ще тренирате, колко пъти в седмицата, ще се движите ли, как ще се храните, какви промени трябва да направите, колко протеин приемате, колко пъти на ден се храните, често ли се оставате гладни, често ли прияждате. Това са нещата, върху които трябва да се фокусираме. Те килограмите рано или късно ще се нормализират и вие ще се заковете на едни килограми, които ще са оптимални за вас и хем ще изглеждате добре, хем ще се чувствате добре. Аз съм 50 кг от може би 3 години и повече. Мен това не ме притеснява, защото знам, аз вече съм осъзнала, че за моето тяло това са оптималните килограми. И в момента, в който аз се опитам да намаля примерно приема на храна, за да мога да сляза по-надолу, тялото ми започва да се бори и аз не се чувствам добре. Така че имайте в предвид, че това число, което сте си заложили, което виждате на кантара или искате да видите, може би не е онова, което е оптимално за вашето тяло. И другото важно нещо е да знаем, че кантарът не е единственият и всъщност не е най-точният инструмент за измерване на нашия прогрес. Има и други инструменти, които трябва да използваме и така оптимално ще можем да проследим какво се случва с нашето тяло, но кантарът определено или фиксирането само върху кантара, фокусирането само върху това число, дългосрочно не ни помага, по-скоро ни спира от това да отслабнем и да влезем в по-добра форма. Причина номер 4, защо не можеш да отслабнеш и да влезеш в по-добра форма, която не е директно свързана с тренировките, но има общо, става въпрос за движението ти. И това, че най-вероятно ти нямаш почти никакво движение през деня. Има хора, които тренират, да кажем, ходят на фитнес 3 пъти в седмицата, обаче извън залата не правят абсолютно нищо. Качват се на колата, от колата на работа, от работа в асансьора, от асансьора в колата и обратно вкъщи на дивана. Дори да тренираш, ако ти не се грижиш за твоето движение извън залата, ще ти е по-трудно. Не казвам, че е невъзможно да отслабнеш и да влезеш в по-добра форма, но ще ти бъде в пъти по-трудно. Повярвайте ми, от 4 години ходя редовно, всеки ден правя по 10 000 крачки. Има, да кажем, веднъж 2 пъти в седмицата, в които ми се е случвало да не мога да си ги направя, но аз се движа редовно и мога твърдо да заявя, че това е едно от нещата, на които дължа своята добра физическа форма. Не веднъж съм го казвала, така че ще продължа да ви го натяквам, че движението е изключително важно. Това да слезеш по стълбите или да се качиш по стълбите, вместо да вземеш асансьора. Супер елементарно нещо, което обаче много млади хора не правят. Което не е нормално. Ние сме създадени за да се движим. Това тяло трябва да се движи. То не е само в фитнеса. Така че раздвижете си тялото и ако процеса на отслабване и влизане във форма е по-труден за вас, замислете се, движите ли се достатъчно извън залата? Правите ли крачки? Навеждате ли се? Слизате ли по стълбите? Или винаги ползвате асансьора? Това определено може да ви влияе негативно и да ви повлияе позитивно, ако го правите. Така че обърнете му внимание, защото наистина може да ви спира прогреса. И ако започнете да се движите повече, непременно ще видите много по-бърз процес на отслабване и влизане във форма, гарантирам ви. И последна причина номер 5, но също толкова съществена, колкото останалите. Причина защо не отслабвате и не влизате във форма или защо ви е толкова трудно да го постигнете, ами познайте. Защото просто не сте постоянни. Колко пъти си започвал нова диета и си я спирал след 2 седмици? Колко пъти си обещавал, че от понеделник ще започнеш да тренираш, отиваш в залата 2 пъти и след това се отказваш? Колко пъти си се свързал с някой, за да ти изготви хранителен режим, започвал си го и след това си го спирал? Много често ние не даваме възможност на нашето тяло да започне да работи над новите методи, които искаме да приложим. Разбира се, има методи, които аз не одобрявам, които са прекалено крайни, тип да ядеш 1200 калории, това е супер нисък калориен прием, или да изключиш абсолютно всичко сладко. Но когато решим да започнем нещо ново, нека да дадем на тялото си, на организма си 2-3 месеца, за да може първо изобщо да свикне с цялата тази промяна и второ да започне да работи оптимално. Започваш нова диета, 2 седмици спираш я. Разбирам, че най-вероятно се случва така, защото може би е прекалено ограничаваща, още една причина да съм против стриктните диети и режими. Но да кажем, ако започнеш някакви по-дребни промени, като това да приемаш достатъчно протеин или да тренираш 3 пъти в седмицата, което е супер, продължи да го правиш. Прави го всяка седмица, не става от един път. Трябва да повтаряме съответното действие. Всеки ден крачки, избор на храна, какво ядеш.
всяка седмица тренировки, това нещо да се върти, не само 2 месеца преди лятото и после след празниците. Множество обещания си даваме, че от понеделник, че от другия месец, че от новата година, стига с тези обещания вече, стига, искаме действия. Какво ще направиш утре? Не, даже не утре. Какво ще направиш още днес? Какво можеш да направиш сега, в този момент, което да го повториш и утре, и други ден, и по-други ден, и другата седмица, и другия месец? Кое е това нещо? Започни с него и просто го прави. Действай, бъди постоянен. И ако не си, то няма как да постигнеш добри резултати. Килцата ще си стоят, няма да можеш да постигнеш това, за което мечтаеш. Не искам да те обезкуражавам, просто е време някой да ти каже истината. Та, виждате, че нещата са много по-сложни, отколкото си мислим. Не от към хранене и тренировки, ами нещата тук, които ни се въртят в главата, нашите ежедневни избори, нашето поведение, нашите ограничаващи мисли. Всичко това ни влияе и може да ни спре от постигането на по-добра форма, но може и да ни помогне, ако работим на тези ограничаващи фактори. Помислете кои са вашите ограничаващи фактори, направете необходимите промени, дадох ви няколко съвета как да го направите. Ако това видео ви беше полезно, моля ви коментирайте с 2 сърчица под него и с вас ще се видим в следващото видео.